успяха да се измерят във второто по време, но имахте много добър начал на матча. Какво не е това? Не, ми спечелихме 3-4, не само второ по време. Първо четвъртино, първо четвърт тренирахме. Значи, адаптирали сме се на този интензивност, ниво първа израелска топка, израелска лига. Така да е тази интензивност не имамо и то е бил разлик да сме така лоши играли първо четвъртино. Касния сме показали показахме един много хубав, как се казва по-български, сърцето да защите, али кога нямате този интензивност всеки ден, тогава са проблеми там на други страни са шутен процентич, как се казва. За процентна стрелба. Значи 30% за 2 и 14% за 3. Това е 45 точки. Така да мога да бъдем задоволен с едно ствари, а то е да сме показали, поново показваме характер. И то е оно, що е добро, али дефинитивно то са две лиги, то са различите, български шампионат, израелски шампионат. Така да, като то све погледам, чак и мога да бъдем и доволен. Добре, не съм.